С дълбоко разбиране големият лондонски проповедник Йосиф Паркър изтъква важността на случая в своя коментар върху книгата Битие. Той казва: никой не живее за себе си. Има някаква бъркотия в двореца на фараона и така или иначе тя ще бъде тясно свързана с предстоящите събития. Вие тичате в тъмното срещу някакъв човек. Блъсвате го неволно. Той протестира с ядосан глас. И в този глас познавате гласа на вашия собствен, отдавна изгубен брат. Вървите безцелно по улицата и срещате съдбата на своя живот. Едно дете ви разказва своя сън и този сън събужда забравен спомен, който хвърля светлина върху някаква тъмна част от вашия живот. Някои хора не вярват в драмите, но не знаят, че целият живот е една заплетена, движеща се и развиваща се драма. Животът е наниз от причини. Ние не знаем какво се случва около нас и как ще бъдем свързани с съпътстващите ни процеси. Има една главна линия на нашия живот, но тя има и своите разклонения. Попадате на случайен човек, влизате в разговор с него и научавате нещо, за което сте били готови да дадете злато, стига да сте знаели къде да го намерите. Всяко нещо в живота има значение. Грешките също. Недоразуменията често водят до най-съвършена хармония. Човек не може без своите ближни. Понякога ни е неприятно, че трябва да бъдем задължени във всякакъв смисъл на виночерпеца и хлебаря. Но какво можем да направим? Опитът да се освободим от всичко, което не харесваме, се оказва нещо недобро. Не е възможно да се заселим във вълшебна страна, където всичко ще бъде по наш избор и желание. Работникът на улицата, хулиганчето, бедният, страдащият, несретникът в мансардата. Всички те, както и царете и свещениците, имат нещо общо с великото подреждане и мистериозната цялост на това, което наричаме човешки живот. Бог винаги влиза при нас по невероятни пътеки. Среща ни неочаквано. Запалва храста и той става храм на Неговото присъствие. Можем да тръгнем за ослите на баща си, а да се върнем короновани царе. Има хора, които не обичат религията, защото тя е тъй тайнствена, но не знаят, че техният живот е постоянно развиваща се мистерия. Всеки опит да се освободим от тази мистерия означава да се освободим всъщност от своето съществуване. Присъствието на тези бележити затворници означаваше твърде много за Йосиф, дори още преди те да сънуват своите многозначителни сънища. Те идваха от двореца. Знаеха какво става в страната. Бяха близки с големите хора на нацията. Близки бяха с държавници, придворни, военачалници, жреци и учени, посещаващи двора на фараона. Ежедневното общуване с тези мъже даде на Йосиф възможност да получи ценна информация, която щеше да му бъде така необходима по-късно, когато се присъедини към дворцовия кръг. Той научи много за характера на фараона, за навиците и обичаите на дворцовото общество, за факторите, които влияеха върху общественото мнение, за подробностите на управлението, за обстоятелствата, които имаха влияние върху страната и народа. Дворцовите служители, изпаднали в немилост, са по-приказливи относно делата с държавно значение, отколкото тези, радващи се на благоразположението на двора, особено пред личност с положението на Йосиф.